Hello guys, today we're gonna play the first pack of the CCPL. Yeah, the easiest pack, it's called Rock, it's called Harry Challenge. And we did it. Okay, let's continue with the next one. Easy. Oh. Nice. Oh, finally. Брат. Добре, минах. Защо GTD нямат старт позишън за Space Circles? Не знам. Но минах първия тир. Мисля. Ой, найс. То челендж, преди като бях много бях играл и ми изглеждаше невъзможно. Няма да направи целия лайф правилно, но без да искам не взех правилния портал и заради това умрях на последната част. Това е малко по-дългичко. Ама е лесно, надявам се във first try. Да, това беше елементарно. Още път аз отпуснах и си мислих, че съм го минал. Да, двойка е. Ох, yes. Пак. Хромати. Аз съм го минал това лево. Аз съм го минал. Дали мачеленците те упражняват на нещо. Не, и Bloodbath на клип те упражняват да научиш Bloodbath. Какво е да fuck is това? Минах. Go ahead, skip the orcs. Минах. Това е лесно. Това е тази музичка, забравих. Ето къде отидох. Easy peasy. Май минах първия тир. Да. 13 от 13, добре.